Елате с мен на пилатес на яхти, бейби! Това е първото такова организирано събитие от българка. Качихме се на яхтите от пристанището в Кавала. Габи беше организирала 2 яхти, за да ни е по-комфортно и да имам къде да си сложим постелките за съществената тренировка. Аз се качих във втората и още с влизането се фокусирах към сладките изкушения, които ни чакаха. Бяха много вкусни. След това отплавахме към открито море и двете яхти се движиха една до друга, за да създадем топ кадри. Забавлявахме се, снимахме се, танцувахме. Все едно бяхме излезли от картичка в Pinterest. Беше много яко, много гърли. Акостирахме до едно малко островче и започна нашата тренировка, но имаше доста вълнение и на мен ми стана леко лошо. Малко си повърнах в устата. Това изобщо не ми развали настроението, защото след това още повече се забавлявахме.